Във фирмата Пъчков, сред морна тълпа, работи наш Ники с побеляла коса. Най-мъдрият тук, същински аристократ. Видял е той всичко в тоя бял свят, но днес го очаква жестока съдба. С една капризна машина борба. Жегата мори пота селе уви, а принтерът стар пак нещо бръмчи. Той гледа екрана с аристократичен спокой и тихо и казва: ще тръгнеш ли? Ой! Този принтер, тъй зла и коварна жена, засича хартията в таз топлина. Но Ники я гледа с умилна душа и казва: тръгни бе, машино, простя. С поклон я докосва с търпение свято, че Ники е нашето фирмено злато. Не вика, не крека, не хвърля бели, със стария опит той пак победи. Младежите гледат и цъкат с език как Ники оправя проблема за миг. Климатикът въздиша, въздухът стои, но старата школа над всичко бди. Не трябва му сила, ни модерен софт. Той знае шалъма, същински е лорд. Натиска две копчета, дърпа капак и ето машината тръгва си пак. Той бръсва челото с изящен маниер. На този офис е главен премиер. Ах, този принтер, тъй зла и коварна жена, засича хартията в таз топлина. Но Ники я гледа с умилна душа и казва: тръгни бе, машино, простя. С поклон я докосва с търпение свято, че Ники е нашето фирмено злато. Не вика, не крека, не хвърля бели, със стария опит той пак победи. Модерните уреди правят бели, но нашият Ники не ще се сломи. Налейте му руйно червено вино за стария майстор, за номер едно. Зла и коварна жена, засича хартията в таз топлина. Но Ники я гледа с умилна душа и казва: тръгни бе, машино, простя. Печатът е готов, господа. Поклон пред Ники.